Решението за забраната за тютюнопушенето на закрито в България не трябва да се променя, защото за Европа здравето е особено важно, а негативното влияние от тази мярка върху икономиката не е доказано. Това заяви на въпрос на телевизия Европа еврокомисарят Кристалина Георгиева, която посети етнографския комплекс в Казанлък. В Европа няма да се очудите, много се цени здравето на нашите хора и на базата на доказаната вреда на пушенето в голяма част от европейските страни това е пратено в миналото. Никъде не е било лесно, навсякъде в началото е имало спорове дали трябва или не, но в крайна сметка ползата за обществото е безспорна и така наречената вреда за икономиката никъде не е доказана да я има. Нека да видим как ще се развие тази дискусия в България. Аз се надявам, че това, което беше решено с много спор миналата година, ще се запази и че ние ще направим правилен избор за здравето на българите. Кристалина Георгиева коментира и отзвука в Европейската комисия относно законодателните промени у нас в сектор сигурност. Комисията се интересува в рамките на механизма и тези, които се занимават с темата за това как в България върви борбата с организираната престъпност, много внимателно следят, както винаги са следили и преди, така следят и сега това, което се решава в България. Ще има ангажираност от компетентните ми колеги в комисията и те ще могат по-подробно, по-детайлно да отговорят. По традиция, уредниците на етнографския комплекс в Казанлък почерпиха българския еврокомисар Кристалина Георгиева и нейния екип с прочутите гюлова ракия, гюлов ликьор и сладко от рози.